It has been proven that the heart is one of the better protein producer organs. На второ място диафрагмалния мускул. And then the lung muscles. По интензивност на производство. In their intensity of producing И на protein. трето място скелетните мускули. And then all the other muscles which are on the hands and legs. Учените единодушно идват до извода, че причината за интензитета на белтъчната синтеза зависи сумарното количество функция, което е извършил орган. And all the scientists think that this is due to the sum of the exercise which is performed. Така, сърцето, което на трето место скелетните мускули. Казах, нали? Учените правят извода, че за активната синтеза, с скоростта на синтезата на протеини, играе роля сумарното количество функция. Сърцето в денонощието осъществява най-голямо количество функция, и затова там синтезата на белтък е най-активна. The sum of performance of a certain muscle, the heart being a muscle also, is its performance. For instance, the heart is performing actively for 24 hours. That is why it is one of the better protein producing organs. На второ место диафрагмалния, той също денонощно работи. And then also the lung muscles, they also work по-бавно темпо. 24 hours, but in a lower temp. И при него също е голямо количество функция, но по-малко от сърцето, защото по-малко интензивно. It also has a very dense function, but less than the heart, because it works slower. На трето место скелетните мускули, те много интензивно, най-интензивно работят, но много епизодично. And then all the rest of the muscles, but then naturally, because they perform only in certain periods of time, they are not active 24 hours a day. That is why they produce less protein. Денонощието събират по-малко количество функция. Naturally, they have less functions. Когато говорихме за необходимостта, тъй като при всяка адаптация, вече на всички тези системи, бързото изграждане на нови структури, а за това са нужни белтъци, по-бързото синтезиране на белтъци ускорява това адаптивния процес. So naturally, the higher production of protein makes the building of those adaptive systems that we've been talking about faster. И по този закон, че по-голямото количество функция ускорява белтъчната синтеза, ние търсихме също да ускорим белтъчната синтеза на тези мускули, с които се вдига щангата. So naturally, we were looking for a way to expand those muscles which are used in weightlifting, leaning on those functions of the organism. Но ние не вдигахме малки тежести, вдигаме големи. Значи там подходите са по-малко. But we're not lifting. Броя на вдиганията са по-малко. We're lifting bigger weights, but slower, and we make less attempts. Но за да увеличим все пак синтезата на специалните белтъци, с специфичното качество там, but in order to develop those particular proteins, ние все пак трябваше да увеличим обема на работа именно за тези протеини. We were forced to do more work in order to make those particular muscle groups work and perform. Максимални тежести не могат да се вдигат голям брой максимални тежести. You cannot be lifting big weights densely. В една тренировка. In the
the duration of one training session. Затова ние разделихме тренировката на части. That's why we have divided the training session into different parts. Ето, тук ви демонстрирахме, започва с изхвърляне, след това изтласкване, след това и пак изхвърляне. Значи две изхвърляния има в тренировката си. So we have those snatches, first snatches, then pulls, and then snatches again. So we have twice snatches and squats afterwards. След обед обаче ние започваме в един ден, в трите дни фактически, започваме с изтласкване, изхвърляне, след това пак изтласкване. Значи през деня имаме 3 изхвърляне, 3 изтласкване. But in the afternoons we change the order, so those muscles are overall equally pressured. И по този начин ние с няколко подхода увеличаваме максималните тежести. Тоест количеството, функция, но при максимални вдигания се увеличава. So what we're doing is we have the maximum weights with the lower tempo and lesser attempts. И това търсиме този ефект да увеличиме. This is how we achieve this effect of building up precisely those muscles that are needed in weightlifting. Сега искам да ги запозная с един механизъм, чрез който се осъществява естествен анаболически процес. Now I want to show you a system which triggers a natural metabolical reaction. И то чрез вдигане на тежести. And this will be on the example of lifting weights. Нарича се този закон обратната връзка между функцията и генетичния апарат. This system is called the ties between обратната връзка и на функцията с генетичния апарат. Between the function and the genetical apparat. Каква е структурата на тази обратна връзка? And what is the structure of those ties? Жакоб и Боно са открили така наречения генен репресор. Медиците всички знаят за генния репресор. Той активира или спира, или забавя, или спира дейността на ДНК при записа. All medical workers know about the genetical repressor, which is the one that limits the function of DNA. За това откритие те са получили Нобелова награда. For this scientific achievement, they have received a Nobel Prize. Ето го, тук това е ДНК. This is the DNA chain. Това е ген регулатор. This is the genetic regulator. Начало промотор. This is the promoter. Това е оператор. The operator. Това са структурните гени. And those are the structure genes. Ето тук генният репресор е влязъл вътре в ДНК. This is the genetic repressor which has entered the DNA chain. И той е спрял неговата функция. And it has stopped its function. Тук оперона не работи, не функционира. So this part is non-functional. Не освободен. Not released. Генният репресор е деформиран. This is a deformed Той не може да влезе тук. genetic repressor. It cannot enter this DNA. И тук значи оператор е освободен. И ДНК функционира и произвежда белтъци. So this is it cannot enter the DNA chain. So this DNA operator is free to work, and by work meaning producing proteins. Значи, когато функционира клетката, so as a cell functions, тя разпада свои структури. It changes its structure. Тези структури ги наричат
Мейерсон ги нарича метаболити на разпада. Uh, restructuring metabolite is what Neuron calls them. И те, значи колкото повече функция, повече метаболити на разпада. And so the more the function, the more those restructuring metabolites are achieved. Ето го този метаболит е влязъл в активния център на генния репресор. So this metabolite has entered the structure of the gene repressor. Той го е деформирал. And it has deformed it. Тук той действа като ензим. Тук разбрах, че има хора, които и с медицина се занимават. Ензимите имат активен център. И веществата, които са сходни по структура на активния център, влизат тук и тогава ензима става активен. This being an enzyme, it enters its structure and it becomes active. Те могат да влязат пряко, ако имат същата структура в активния център, или алостерично се казва, могат чрез въздействие на някоя част от ензима да деформират тук активния център. They can enter straight into the genetic repressor if they have the right shape or the right characteristics, but then also if they can enter from other places. Но ето тук той метаболита е влязъл тук и го е деформирал. Той не може да влезе тук. This metabolite has not anyhow entered the... И по този начин промоторът е свободен, операторът е свободен и осъществява се транскрипция при запис и вече се включва анаболната машина, т.е. производството на белтъци. So this means that it has entered the repressing gene, which has deformed the repressing gene, and it cannot enter the DNA chain, which means that the DNA chain is performing normally, and it is producing protein, which is also known as an anabolic reaction. So it functions normally, achieving the contraction of a certain muscle, which grows and which is needed for the weights to be lifted. And we're changing their structure. Значи така ние на тези, които участват в мускулни влакна по време на състезание, като вдигаме максимални тежести, не други упражнения, а тези, ние увеличаваме количеството на тяхната функция, включваме ето този механизъм, функция и влиянието на генетичния апарат, усилване неговата този механизъм, неговата функция и усилване на белтъчната синтеза. Ние строим вече тези мускули, които участват. So during training, if we're using maximum amount of weight and only a few attempts to lift that weight, that means that we are activating this whole system, which will achieve the growth of a certain muscle and its maximum performance. Така, значи, когато им говорихме за тази фосфолипидна молекула, която се разцепва, значи, тя, увеличавайки вътрешно-клетъчния калций, увеличавайки съкращението, предизвиква повече разпад на метаболити, на разпада, те дезактивират генния репресор и освобождават матричка ДНК и усилват белтъчната синтеза. So by stimulating with adrenaline those molecules, they bring more calcium into the cell. As by doing that, they're disforming or making the genetic repressor dysfunctional, which it cannot enter the DNA chain, and so which means that it can perform freely up to its maximum. Но това става в присъствие с адреналина. But this is because of the adrenaline, which is made during Адреналин се training sessions. отделя, когато вдигаме максимална тежест. Adrenaline is released only when we are doing the maximum amount of weight. За да отделяме повече адреналин, затова ние понеделник, сряда и петък правихме контролни, но не в тази зала, а в друга зала, пред публика, с всичките там атрибути на едно състезание. Светлинна сигнализация, съдии и там публика, много публика. In order to
повишават емоционалната възбуда, т.е. да, емоциите на състезателя, тяхната мотивация се повишава и те при вдигане на по-големи тежести отделят повече адреналин и изключват именно ето тази. In order to achieve this higher level of adrenaline release, we used to do Monday, Wednesday, and Friday sessions or training sessions in front of an audience, which resemble the situation of a real competition when you have the lights, the audience, the crowd, the judges, and the emotional factor also plays a very important role, which it stimulates the release of adrenaline. So you've performed up to your maximum 3 times a week in almost in competition circumstances, which releases the adrenaline needed, which makes this whole mechanism function and which enables a certain muscle group to grow and perform better.